Нека да започнем направо с нещата, които интересуват и мене. Предполагам, ще интересуват и зрителите. Съвсем накратко, какъв човек трябва да бъде един наставник, за да може в крайна сметка футболистите да го слушат? И не става ли тук дума за известна доза психология? Ами, вижте какво. Някаква рецепта до сега никой не е измислил какъв трябва да бъде треньора. Имало е различни типове. Едни са били деспоти, налагат собствена воля и мнение. Други са били на другата крайност, дето казва народа с мекия брус само. Вашия подход какъв? Ами, аз мисля, че съм се умял с времето да намеря най-верния път. Поне така мисля, че с това съм успял. Този отбор, който аз ръководих в Левски, той днес ще бъде труден за ръководство. По простата причина, че беше събран от много талантливи играчи, но много различни характери. Аз и това щях да попитам. Все пак това са наистина съвкупност от голям брой характери, което вярвам, че е допълнителна трудност. Това е най-голямата трудност. То поначало, когато се работи с хора, футбол не се различава от живота. Да се управляват 20 души е трудно, каквато и работа да се извършва. А когато става въпрос за спорт и за характери, и да се обединят те, и да се накарат да мислят по един и същи начин, да играят по един и същи начин, да се съобразяват с един куп неща, които изисква играта, това вече трябва да си гений, за да можеш да си абсолютно точен. В повечето случаи трябва да ви призная, че стигаме до истината с компромиси, или пък стигаме до нея така съвсем случайно, налучкваме я. Но според мен, за да се управлява един отбор, и то прецизно, трябва да се познават добре, освен спортно-техническите възможности на играчите, не по-маловажно е да се познават характерите, да се умее да се контактува с тях. И което е изключително важно, а то е най-важното, треньора, психолога в случая, просто да се умее да бръкне в душата на тези хора, за да се вземе максимум от тях. Спомняте ли се с какви чувства на времето се разделихте с този пост в Левски на наставник-треньор? Аз фактически съм присъствал в Левски на три пъти. Това е между 83-85 година, двете най-силни години, където взехме двете титли и три купи. 88-ма година, 87-88-ма, другата, третата титла и 91-ва. Разбира се, всеко идване е така обикновено по-приятно, отколкото изпращането. Първия път се разделих след този голям скандал, да се казва, и ми падна главата, наказаха ме. Всички го помнят. Да. Втория път се разделих не съвсем приятно. Разбира се, не чувствам своя вина в 88-ма година. А третия път вече мисля, че ми доде малко повече. Фактически с първото ми назначаване аз трети път се завръщах в Левски, което мисля, че не беше най-удачно. Това беше 91-ва година. Вече отбора беше разбалансиран, други интереси движиха нещата, дойде новото време, не се бехме настроили за него. Дойде момента, в който Лавчиш искаше да се освободи от мене. Разбира се, грешката беше моя, аз не я отдавам на него. Така, чувствата са винаги такива. Посрещанията са приятни, изпращанията са не толкова приятни. Така с времето, с течение на годините, не се ли изгуби малко романтиката в футбола, имайки на предвид какво е било някога, имайки на предвид примерно на огромните суми, които са от особено значение днес? То изчезна не романтика ми, просто изчезна той идеализъм, това да се играе за честта на клуба.
Тези неща са просто отишли в миналото. Днес се играе изключително за парите, по-малко за идеята и за клуба. Разбира се, не всички играчи са такива днес. Но понеже стана комерциално, комерциализира се спорта, най-напред футбола в това число, и нали, действат други неща и някак си това отиде на заден план, което некога беше достоинство. Тези момчета израсли в Левски да играят за Левски. Сега това го няма. Когато дадеме почивка, те си отиваха по домовете в София. Сега като дадеш почивка в Левски, те отиват в провинцията. Те са примерно 5 души от Пловдив, нали, и така нататък. Нали. Някак си изчезна това. Те и извън играта бяха пак заедно преди. Сега няма такова нещо. Интереси, различни интереси. Извън футбола, извън спорта по принцип, що за човек сте? Имате ли си някакво хоби, някое любимо занимание? Не мога да кажа, че имам любимо занимание. Мене живота ми е протекал във футбола и ако трябва да говоря за хоби, това хоби е моята професия. По-настоящем гледате ли мачове с удоволствие? О, разбира се. Сега ги гледам и по-спокойно и ги оценявам по-трезво, отколкото тогава, когато бех директно лично ангажиран. Дали пък феновете ни са в много по-голяма степен влюбени в отборите, на които симпатизират, отколкото играчите на отборите, в които играят? Ами, аз не съм бил от другата страна. Въпреки, че съм на трибуните в момента, аз съм съпричастен, защото съм отново в щаба и съм ангажиран преко от тази страна на барикадата. Не наблюдавам мачовете просто като зрител. Ги наблюдавам ангажирано, наблюдавам ги, анализирам ги. И ми е трудно да кажа. Това не е ли вид една деформация, която пречи да се гледа истински с удоволствие на футболна игра, без анализа, който присъства във вашия момент? Ами, аз съм свикнал да гледам мача от дългото време, което бях в футбола, съм свикнал да гледам матча професионално, примерно. Веднага да видя начина, по който се нареждат играчите на терена. Задължително грешките, предполагам. Да, да речем е да открия схемата, по която играе един отбор и по която играе другия. Това веднага ми се набива. Това на обикновено зрител това не го интересува. Да, този аналитичен ум... Ще подходи един отбор, как ще противодейства другия. Откривам грешките, разбира се, в тактически план. Изключвам те в спортно-технически, по проста причина, че можеш да играеш, да построиш играта си по най-добрия начин и да правиш технически грешки. Примерно, желаеш да подадеш точно, искаш да вкараш гол, пък не ти се отдава, нали, стреляш по край вратата, не подаваш точно. Това са технически грешки, докато аз се мъча да намеря грешките в тактическо естество, когато гледам мача. И въпреки това не ме обременява, защото сега гледам спокойно. Това ми е предимството. Докато като треньор си много ангажиран и много често, докато седях на горещия стол, ме питат за противника. Аз съм гледал изключително само нашия отбор, другия не ме е интересувал въобще. Той все едно е бил мъртъв, не е съществувал. Аз гледам само нашите играчи, за да мога след това да анализирам или да коригирам нещо на половремето или в хода на играта.